Здравейте, аз съм DLSBG и днес ще ви покажа антивирус на Dr. Web, която предпазва вашето устройство, вашата операционна система. Кликвате тук, така, и избирате какво искат, в смисъл каква проверка да извърши вашето устройство. Например, бърза, и започва да сканира. Това препоръчвам ви тази, защото е наистина много добра. Аз бях DLSBG. Ако ви харесва клипа, абонирайте се. Довиждане!